Сега един микрофон, може би там си вземеш, че се черпи. Дипломата за ръководителката, така и... И медалите за прекрасните момичета, вашите аплодисменти за тях. Радвам се, че се съобърнали към българския футбол, че имат аранжименти, работят с аранжори, композитори и имат такива добре подготвени деца от Harmon League. Може да се каже моя пътя, като съм от Хасково. Ако ви интересува, бихме искали да ви предложим нещо в студиото.